Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Никола Николов изпраща един доста интересен въпрос, естествено свързан с финала на първенството през 2021 година. Въпросът е дали стюардите или ФИА имат право да отнемат точки на един и друг състезател при явно целенасочено нарушение на правилата, което да му донесе дивиденти, примерно за спечелване на световната титла. Знаете директивата, която Майкъл Маси изпрати към пилотите, към лидерите, особено в първенството, преди финалната надпревара в Абу Даби, когато имаше доста, така как да кажа, съмнение, че Макс би могъл да предизвика инцидент, защото с по-големия си брой победи е шампион, ако двамата заедно отпаднат с Льюис от състезанието, като той се позова на възможност за отнемане на точки от актива през годината на един или другия пилот на базата на правилата на Международния спортен код. Значи, в случая с отнемането на точки, стюардите на състезанието нямат нищо общо. В смисъл, те са тези, които трябва да преценяват конкретните ситуации на пистата и да налагат съответните наказания. Рейс директора Майкъл Маси може да ги сезира, може по един или по друг начин да бъде в пряка комуникация с тях, но негова пък е ролята в случай, че нещо подобно на това, за което говорим, се случи, да наложи подобен тип отнемане на точки от актива на един или друг пилот. За щастие, до там поне не стигнахме тази година. Това е нещо, което рядко се е случило в Формула 1. Примерно спомням си 97-ма година. Фактически по подобен начин бяха отнети точките на Михаел Шумахер след удара с Жак Вилньов, но след това в статистиката абсолютно всичко си е така, както си беше. Всичките му победи си се броят, всичките му pole position. Така че това са много условни, много, как да кажа, не съвсем пряко свързани с спорта действия и регламенти, крайно разтегливи, защото уронване на престижа на спорта в една или в друга посока е понятие, което може да се разглежда от адвокатите до безкрай, без да може да бъде доказано. Сега всичко това има някакви корени в историята Сена Прост, Жан-Мари Балестър в края на 80-те, началото на 90-те години, но пак казвам, това не беше първо, как да кажа, според мен и необходимо да бъде напомнено, окей, в някаква степен да се въздържат, добре, но естествено имаше и веднага контрареакция, защо точно сега той го казва, защо не наложи подобни наказания за развитието на предходните състезания и така нататък, безкрайна тема. За щастие поне не влезнахме в подобно развитие, защото щеше да стане още по-сложно. Това е роля на ФИА, в крайна сметка, да контролира действията на екипите, на пилотите, всичко да бъде фер. Както каза Жан Тод, когато се раздели вече с поста на президент след 12 години управление, какво да ви кажа, справихме ли се добре с последното състезание? Ми не се справихме. Справихме ли се добре с много подобни ситуации? Ми не се справихме и затова в крайна сметка трябва да направим една нова комисия, да се преразгледат малко правилата, дано за следващия сезон още да има повече конкретика, повече яснота и повече постоянство при прилагането на наказанията, защото мисля, че това ще бъде много по-харесвано от всички. Няма да има тези обвинения в една, в друга посока. Просто когато се спазват по-ясно правилата и когато те са написани по-ясно, защото в момента те са доста условни, с доста възможност за субективно тълкуване в едно друго състезание, виждаме, че станаха много конфликти през последната година в различна посока. Едните не бяха доволни, другите не бяха доволни. В крайна сметка, едните бяха по-недоволни от другите в финалната фаза на шампионата, но преди това картината беше различна. Дори в хода на самото състезание имаше промяна на настроенията, както се казва. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.